Здравейте, пичове! Аз съм Вико 2353 HD и днес ще играем WW Supercard. Завършваме се след дългото отсъствие от около една седмица и половина. Беше това отсъствие. Както знаете, бях в Германия на турнир и така беше много яко. Спуках. Не беше яко, че си изпуках главата. Какво друго да кажа? Ще започнем една нова поредица на WW Supercard. Аз ще играя ето на това. Аз само почти сега на това играя. Когато спечелиш тези точки и ти дават ето тези герои. Аз искам да спечеля Кофи Кингстън или Долф Зиглър, ама Долф Зиглър стане доста трудно. Затова на Кофи Кингстън не Сигничър. Как се казваш? Забавих. Trouble in Paradise, Zigzag, Dirty Deeds, моето любимо, Jumping Sidekick и това е... Аз това не го знам. Честно ви казвам. Сега играем за Child. Аз играя на тези плюс 5 точки, за да събирам по-бързо. Те тук не са чак толкова добри. Много съм тъп. Забравих да ви покажа моя дек. Тук това не е моя дек. Това се личи. Тук го цъкаме, за да го скипваме. Побеждаваме. Дива Наоми. Тя е слаба. И Мархене също Брокърти. Мархене. Това е много странно как Мархене ще скочи от въжетата и оня няма да се предпази, ама както и да е. Тук пускаме Русев. Обрачал. Само ще видите, ако ще ми се падне тук скоро, искам да видите кой ми се падна от 9 просто. Супер беше. Да, супер беше. Много як герой беше. И да не се падне още един такъв. Факт не е тук, бе. И кой да е двойка? Калиста. Да, Калиста. Издвои се. Мале, Джейлсо, когато стане зелено това, просто няма как да загуби. Ако поредицата на Суперкард ви харесва, пишете в коментарите да продължа. Да знаете, точно след около след една седмица или след още 3 дена ще снимам вече на Card Wars. Пишете в коментарите дали искате да снимам на други игри и да продължавам на Суперкард. Ето го човекът, който ме спадна. Това е Мархене на Супер. Това даже ми е смешно този сблъсък. Създава и Мархене, защото Мархеновите съм там. Но на Супер. Тук побеждаваме отново. Winner. Лайкинг. Ето, плюс 5 точки. И да изиграем още една битка и ще станат
И ще я спечелим. Тук ни дава по много карти да отворим. И H. Тъпи, много тъпи карти. Отново през 5 ще играя. Аз днеска щях да снимам с един приятел на Clash of Clans, ма той се отказа да дойде у нас и така. Друг път и сигурно когато завършим училище, защото аз съм 4 клас и Вета 156 4 клас, ние сме в един клас, аз го бях казал в минали епизоди. Когато завършим училище, той и заедно ще снимаме клипове и на Супер карти, и на Картуларс, и на просто на всичко. Тук ни биха, сигурно Паша ни бият. Не. Не може и да ме бият. Защото им стана зелено. Ето, да. 3-2. И тук вече няма от кой да загуба просто. И тук побеждаваме. Тук Дива Тактим. Ева Марина Супер Рер. Това може малко да ни повлияе. Да, аз загубих. И това е последния рунд. Тук... Тук трябва да бием. Я да видя. Ако всички са soul match, то ще ни изравни. Но няма как всички да са soul match. Трябва да има един тактим. Не. Всички са soul match. Ма поне Чикалис тук няма как да загуби. И Мави Хенри тук няма как да загуби от Брай Лайът. Победа. И отключваме тая слабачка. Чаво. И сега трябва да играем за Калиста. Да отворим тук паковете. Добре. Тук е добре сега. Тук вече е добре. Ево, ма е с невер, ма да беше на супер вер. Тук Калиста. Демис след това и е Кофи Кингс. Това. Да увеличаваме. Сколко да ни дава повече точки. Охо, аз ще играя с това за 10. Но мисля това да е края на епизода. Ако епизода ви е харесал, дайте палец надолу. И това беше от мен. До нови срещи.